Здравейте, приятели! Изчакам да се включат на живо зрители, за да може да обсъдим една много важна тема, която ни засяга. Засяга и нашите деца. Когато се включат повече зрители, ще започна да си говорим за настоящото положение на границата и защо нашите власти пак са импотентни пред така наречената бежанска криза, която не е никак бежанска. Ще си говорим нормално. Помните, преди 5 години, тези, които ме следяха и тогава, бях доста по-емоционален. Днес вече съм доста по-еродиран и затова ще си говоря само с факти, за да не даваме възможности на контра на пропагандата в така наречените медии да намира бял свят и да намира поле за развитие сред нашето общество. Така, първото нещо, което трябва да уточним е, че въпросните бежанци в кавички вече не трябва да бъдат наричани бежанци, защото войната в Сирия отдавна свърши, а в Афганистан война няма. Даже виждаме по улиците афганистанци да ликуват, че се е върнала властта на талибаните. Защото явно властта на талибаните олицетворява в най-пълен размер техните представи за житейска правда. Така че не виждам какви бежанци може да има от Афганистан, освен американски военни, които ги видяхме как бягаха, както бягаха и от Ханой по време след Виетнамската война. Им стана навик като чили на военна сила номер едно в света да бяга панически, победена от една обикновена народна армия. В случая, даже терористична армия. Изведнъж талибаните, които 20 години бяха във война с първата военна сила в света, се оказаха въоръжени до зъби с най-новото оръжие. Откъде са тези финанси? 20 години те не са на власт. Те са гонени, уж, поне така ни представяха ситуацията в Афганистан, че са гонени талибаните от така наречената международна полиция, в която в ролята на армията на Съединените щати в ролята на международна полиция, която отново се спъна пред една обикновена армия от третия свят. Но това не е основното, което ще трябва да обсъдим. Защото това нас не ни засяга. Нас не ни засяга какво е положението в Афганистан. Кой е на власт и кой не е на власт. Това е афганистански проблем. Ако въобще може да го наречем проблем. Защото според мен афганистанците са доволни от това, че талибаните са на власт отново. И че американската армия си заминава. За мен остава огромното съмнение, че талибаните успяха да се възвърнат на власт с огромна патерица, подадена им от Съединените щати. И това се случи точно след идването на Байдън на власт. Нещо, за което аз алармирах от преди това, че отново ще бъде възобновена така наречената бежанска криза, която си е един мигрантски поток, икономически мигранти, които идват в Европа не с цел да се спасят от война, не защото бягат от въже, а защото са им обещали, има пропаганда в техните страни, нещо за което говоря вече 5 години, пропаганда в техните страни, че в Европа ги очакват, че ние сме загубили нашата плодовитост и така нататък, неща, които сме ги говорили и сме ги дъвчили дълго, дълго време. Тая пропаганда им обяснява, че в Европа ги чакат с отворени обятия, че там ги чака къща, кола и бяла жена с сини очи и руса коса.
Това е което им е обещано и когато те отидат в Европа и видят, че това реално не е истина, защото няма как да бъде истина това нещо, но за хората, които нямат образование в Афганистан, това е, те са лесна идейна плячка за тази пропаганда. И в основа на тази пропаганда, техни чичовци, бащи и така нататък продават ниви, за да платят на трафиканти, които да ги отведат в Европа, където мъжете, които заминават за Европа, да получат гражданство и да докарат цялата си рода. Това е целта и да, с целта е да бъде икономически, да бъде източена социалната система на едни от най-развитите държави. Може би, не искам да влизам в конспирации, това е моя теория, недоказана хипотеза, нека да не се разбира като твърдение за конспирация, според мен. Това е свързано с икономическите интереси на Съединените щати, които на последните години икономически доста западат за сметка на държави от Европейския съюз, за сметка на китайската икономика, която последните години изравни качеството си с големи компании в Съединените щати, Канада, Северна Европа, Швеция, Норвегия, Дания, Холандия. Може би първенците за производство първенците в машиностроението и най-вече в качеството. Китайците почнаха да ги догонват, а индийската икономика взе ролята на китайската икономика, която допреди години предлагаше некачествени продукти, но много евтини. Това в момента го прави индийската икономика. Китайската икономика просто вдигна качеството си и доста сериозно конкурира едни от най-добрите и най-качествени на компаниите, които произвеждат най-качествени продукти в машиностроението основно и в роботостроението, което е може би бъдещето на индустрията, на машините в индустрията. Но това е друга тема, която няма в момента да обсъждам. В момента ще говорим за проблемите на границата. И за това какви бяха те и какви ще са, може би, отново през далечната 2016-2017 година до 2018, когато приключи масовия мигрантски поток и сега се възобновява. Тогава проблемите бяха следните, са установени от нашата организация с множество действия, които сме извършили във връзка с разкриването на определени факти. Това са фактите, че в гранична полиция съществува корупционна схема, в която участват огромна част от служителите и дори се назначават служители, нови, уж да запълнят бройки, които са така наречените от мен сигурни и благонадежни хора, и с които могат лесно да изградят бизнес отношения, които ще спазват омертата и ще прикарват мигранти. Това се случваше и преди, и сега ще се случва също. Останалата част от служителите, с които не са завързали бизнес отношения и които я са сметнали, че не биха могли да завършат такива бизнес отношения, са отделени в отделни смени, в отделни дни, когато не минават мигранти или когато минават мигранти, но те се изпращат от началници си на места, където абсолютно никой не минава. Както и преди съм ви разказвал, че нашите данни за местата, откъдето минават мигранти, са точно от такива гранични служители, които са ни казвали, че искат да си вършат работата, но началници си ги пращат за зелен хайвер на места, където никой не минава, и те ни казват маршрути, по които знаят, че минават мигранти, за да ги залавим ние. Така, следващото нещо, което трябва да уточня, което беше тиражирано от фалшивите медии на като BTV, като Нова, медии, които правиха
с огромни ветрила, вятър на господин Бойко Борисов, дълги 11 години, докато той краде. И изведнъж, след това, когато им платиха от едно друго място, започнаха да го плюят. Нямам наистина това, че в момента са се обърнали срещу Бойко, не ги извинява за това, че 10 години с големите ветрила му правиха вятър и ни обясняваха на нас колко добър управник е той и колко правилно управлява държавата ГЕРБ. Също, че тези медии тогава се опитаха да маргинализират и да профанизират това, което извършваме ние, като се опитаха да обясняват на хората как хората, които ходят на границата, залаят мигранти и ги били грабили. Това е абсурдно, защото първо, че никой не минава през границата с някакви средства, те минават границата с една турба с бисквити, суха храна, която не тежи, минерални води и така нататък, но в Странджа има много места, откъдето може да пиеш чиста вода. Така че специално водата в Странджа не трябва да има никакъв проблем. Второ, гранична полиция, самите служители на гранична полиция го правиха това нещо. Преди да стане толкова да нашуми мигрантския наплив след случките на Нова година 2016 година, изнасилванията в европейските градове, които нас не накараха да отидем на границата. Те го правиха през 2013, 2014, 2015 година, грабиха мигранти и те съответно накрая вече разбраха, че не трябва да минат границата с абсолютно никакви средства. Затова пък ние разкрихме схемата, откъде получават те финансите си. Това се случва тогава 2016 година, се стоварваха мигрантите на Лолов мост в София, на булевард Мария Луиза, точно срещу агенция Миграция, където отстрани в уличката, мисля, че се казва Пиротска, но може и да ви изложа, но точно отстрани до Миграция има едно ченджбюро на един господин, който е известен като свръзката между мигрантите, такситата, които спираха тогава, защото в момента не мога да говоря, това е преди 4-5 години, когато имаше мигрантски наплив и когато се стоварваха мигрантите в София, където правиха проблеми на Лолов мост, на булевард Мария Луиза, около Пиротска, целият този район. Тогава схемата си беше разработена, таксистите ги докарваха на улицата, които последствие се настаняваха в хостелите на същата улица, които бяха препълнени като дядовата ръкавичка с мигранти и които си плащаха на въпросния господин, който е известен като Миша Рабина и който, за който знаем, имаме доказателства и свидетели и хора, които искат да говорят и които българската полиция не разпита, българската прокуратура не се поинтересува от тях, въпреки че ние ги предоставихме като свидетели, включително и жена, която се е занимава с трафик на мигранти, която е женена за един сириец или пакистанец ли беше, не мога да се спомня точно, и която искаше да дава свидетелски показания, защото нейният мъж е бил мигрант, който е по същата схема, която бях ви разказал, бе бил прекаран в България, но е останал дълго време в София. Покрай отношенията си с въпросната жена е научил български език и веднага е бил вербуван, използван като човек, който да показва маршрутите на мигранти, да ги посреща на границата. И когато бъдат заловени на въпросните мигранти, той се представя също за мигрант като тях. Но въпросния в последствие започват неговите началници да го изнудват и затова се стига до това, че тя да се свържи с нас и да ни разкаже цялата история. Разбира се, подлагаме на критика нейните думи, както и на други лица думите, но обективните факти, които бяха разкрити, ние сме ги проверили и изнасяме пред вас само тези, които са доказани.
А това са фактически, че въпросният Мишо Рамен работеше с една система, която е неговото семейство, неговата жена и неговия син, за които дори имаме снимки, как влиза в агенцията по миграция с една топка пари и си излиза с една топка лични карти. Даже имахме няколко сигнала, един от които беше за един Зайнет, мисля, че беше името, но минаха много години, едва ли ще помня точно името, за който аз лично съм чел специално писмо от Пакистан, от Пакистанското външно министерство, до консулски отношения към българското външно министерство, с което се дава информация, че въпросния се занимава с трафик на оръжие и с терористична дейност. Въпреки това, въпросния получава българска лична карта по същата схема, която току-що ви обясних, чрез въпросния Мишо Арабина. И когато аз разкрих тази схема за подаряване, за продаването на български лични карти, и в същия момент тук ще уточня, че имаше украински граждани, където тогава имаше също война, и които са били дълго време в България, те получаваха не български лични карти. Те получаваха само право на пребиваване, и то 6 месеца, и то с изключително големи усилия. Дори хора, които са били 6 месеца с пребиваване, украинци, говорещи български език, дори хора, дори едно лице от Дубай, който няма нищо общо с бежанци и имигранти, просто инвестира в България, той явно неговата конкуренция беше направила така, че той да не може да си поднови правото на пребиваване, което беше получил само за 6 месеца. А тези получаваха право на пребиваване за една година, след което получаваха и бежански статут. Всичко това нещо се случваше срещу едни определени суми, които се даваха на въпросния. И когато аз разкрих това нещо, какво се случи? Какво трябваше да се случи? Трябваше прокуратурата се задейства, да провери сигналите, да разпита свидетелите, които предоставяме, да провери данните, които сме им дали, за цел да докаже престъпната дейност на въпросния. Но какво се случи? Точно обратното. Аз бях извикан в СДВР да давам обяснение аз защо съм ги изнасял тези факти. И аз им написах в обяснението, че пак ще ги изнасям. Че ако искат да ме извикат още 100 пъти. Но това е истината. И те трябва да си вършат работата реално, защото ние плащаме техните заплати. Но тъй като те си мислят, че са повече от закона, а не служители на закона, те не изпълниха нищо това. И така, продължаваме за разкритията ни това. Какво разкрихме още? Разкрихме множество престъпления, извършени от мигранти на улица Мария Луиза, които не бяха обявени в нито една сводка на МВР. Говорихме и с пострадали от тях, включително и една жена, която се е занимавала с оформяне на документи, само че не на мигранти от този мигрантския наплив, защото тогава те бяха прехвърлени всички на въпросния Мишо Арабина. А тая въпросната жена се занимаваше с посредническа дейност между мигранти и агенция по миграция, но работеше с украинци. И въпросната беше няколко пъти заплашвана, даже беше бита. Включително има видеозаписи на тези неща, които ние сме излъчвали дори и по медии. Мисля, че България от НР беше една от телевизиите, които даде думата на въпросната жена и излъчи част от направените скрити камери, в които хора, които се занимават с трафик на мигранти, си говорят с нея и разказват как са били изнудвани от въпросния Мишо Арабина и как реално те вършат някаква дейност, но го вършат под давление и без да получат някакви суми. Тоест, общо взето, тук става въпрос не само за трафик на мигранти, ами и за рекет. За рекет и изнудване. Но въпросната жена беше бита, тормозена, заплашвана, преследвана многократно. И какво се случи? Нищо. Абсолютно нищо не се случи. Подаваме стотици жалби, дори в медиите излезе. И нищо не се случи. Един ден един от нашите последователи, Благовест, защото той от София, бях го помолил, ако има нещо на място, тъй като аз живея в Бургас, не мога да отреагирам, нали, те да отреагират. Беше дошъл въпрос на един от тези мигранти, който я заплашва постоянно, който беше си признал дори на едното от видеа, че
че трябва да, тя да напусне булевард на Мария Луиза, явно пречи на някой. И тогава този боговец беше отшъл си негов приятел и бяха взели отношение, бяха го задържали, дори бяха го предали в полицията. И какво се случи? Тъй като седи на доста шум тогава, нищо не се случи. В смисъл, че въпросният мигрант не беше обвинен. Те никога няма да обвинят собствените си хора. Но минаха 4 месеца или 5 и арестуваха Боговес и другия негов приятел. Даже им взеха 72 часа задържане и искаха да ги задържат постоянно. Това го направи правителството на Бойко Борисов, който в момента говори, че бил спасил България от мигранти. Не, Бойко Борисов не е спасил България от мигранти. Бойко Борисов направи ромите в циганските махали милионери. Те си построиха палати, в момента харчат големи суми наляво надясно, благодарение на тези това прикарване на мигранти. Защото с един в един автомобил те качваха по 7-8 мигранти, защото те са слабички, натъпват ги като сърдини. И всеки като си плати по 2000 лева, колко е един курс? 15 000 лева. Това са много пари. А пък пари с България става се говори, че са минали над 5 милиона мигранти през 2015-2016 година. И предните 2013-2014, но трябва да уточним, че 2013 година и е началото на 2014 година. И когато беше наистина разгарана войната в Сирия, наистина идваха бежанци, истински бежанци, които се минаваха през зелена граница, а се регистрираха и идваха с децата си и с жените си. Срещу такива бежанци, аз, моя Милс и моята организация нямаме нищо против. Ние имаме против тези, които идват сами, мъже, с цел да източват социалната система и когато се окаже, че обещанията, които са им давали в Афганистан, не се осъществят, когато дойдат в Европа, те почват да насилват европейки. И това нас ни засяга защо? Е, сега ще ви кажа защо. Нали, много хора казват, ама те не искат да останат в България, те искат да отидат в Европа да живеят, да източват, нали, социалната система. Окей, нямам нищо против да източват социалната система на Европа, въпреки че не сме част от Европейския съюз и това би рефлектирало поне косвено и навърху нас. Но голяма част от нашите деца, нашите дъщери и синове, къде са? Нали са в Европа? Тоест те ще бъдат жертва на въпросните мигранти. Затова ние като родители би трябвало да работим за това да им осигурим най-малкото безопасност там. Въпреки че ние сме прекалено малки за тези неща, но както са казали много велики хора, по-добре да правим нещо, отколкото да не правим нищо и да чакаме нещата да се случват от само себе си. Защото нещата, като почнат да се случват от само себе си, резултатите са вече на лице и нещата стават необратими. Това е вид съпротива, но тук отново повтарям, че тук не става просто за конспирации. Аз ако бях конспиратор, щях да бъда антиваксър, щях да бъда против COVID, мерки и така нататък. Аз не съм против, а задавам един друг въпрос. Защо гражданите на Европейския съюз не могат да се движат свободно без PCR тест и ваксина, а мигрантите могат да влизат през турската ни граница без PCR и ваксина? Защо? Защо? Това не е ли дискриминация в момента? Точно това е чиста дискриминация. И то въз основа на етнически принцип. Разбира се, че е на етнически принцип. Сега, не ме разбирайте грешно, че аз искам да се премахна тези PCR тестове и така нататък. Нека да ги има, но и за тях трябва да ги има. Защо трябва само за едните да ги има, за другите да ги няма. Другото, което ще наблегна в момента е, че ние започваме да действаме това, което правихме през 2016 година. Ще ходим на границата, ще залавяме мигранти и ще вършим работата на полицията. В 2016 година бях арестуван за това. Бях задържан 4 месеца по домашен арест. Бях оклеветен и така нататък, и така нататък, и така нататък. Това може да спре само слабите хора. Аз смятам, че нашия дълг и наше задължение е въпреки всичко
да осъществяваме вид съпротива срещу този геноцид. Смятам, че нали, някой ще каже, че е прекалена думата геноцид, разбира се, и аз така смятам, че е прекалена тази дума, но най-малкото това е изключително голяма дискриминация спрямо хората, които сме живяли тук, работили сме за тази държава, плащали сме си данъците за тази държава, за да може тази държава да се развива. И изведнъж нашите данъци отиват за кой? Не за нашите деца, а за... Няма да казвам, за да ни блокират профила. Това е което исках да ви кажа. И още едно обращение към господин Румен Радев. Господин Румен Радев, вие станахте президент на Република България с риторика против приема на мигранти. Сега, когато вие сте еднолично на власт, защото в момента парламент няма, а кабинетът е изцяло назначен от вас, силно, силно се надявам, като човек, който е гласувал за вас през 2017 година, мисля, че 2017 или 2016 ли беше, тогава бяха президентските избори, силно се надявам да не пречите на нашата дейност. Гарантирам ви, че никой от нас няма да вземе дори и използвана салфетка от тях. Аз съм претърпял изключително големи загуби във връзка с тази ми дейност. Изкарах 4 месеца под домашен арест. Разходи. Трябваше да си купувам джип, за да ходя на границата. В времето, през което ходих на границата, аз не се занимавах за вършата семейния ни бизнес, който се оплава почти цяло на нас и който претърпя огромни загуби след това. И на който бизнес му писаха една дозина актове, които после паднаха в съда голяма част, но голяма част и част от тях не паднаха. И имаме поне загуби най-малкото за 30 000 лева, само от актове, които са ни идвали на проверки без никакво основание да ни пишат. Абсолютни постановки, но за тях съм говорил и друг път. Така че ако някой си мисли, че някой влади пари от това да хара да си губи времето да ходи да извършва някаква обществена дейност, да вземе какво ще им вземе? Извинете, телефончето. Че те телефоните вече ги подарят без пари в А1 и в Viva.com. Какво ще им взема? Според вас с взимането от мигранти на старите им потури могат да се избият 30 000 актове, 4 месеца домашен арест, адвокати и така нататък, и така нататък, и така нататък. И това се е чиста загуба, и то огромна загуба. Огромна загуба, но сме го правили само с единствено идеалистични подбуди. И за България. Затова няма да правя лозунги. Продължаваме дейността си, който желая, нали, да се включи в нашата дейност, ще го включим в нашата организация като отделен компонент на нея. След като се докажем, може да го включим в нашите отряди и който желая, може да ми пише на лично съобщение. И да се надяваме да можем да опазим България чиста и ако някой си мисли, че щото минават през България няма после да се върнат, да прочете Дъблинския регламент, който още е в сила. И дали България е първа държава на регистрация. И за нещо, което аз лично се гордея, само секунда да си включа кабела, че ще падне батерията всеки момент. Само една секунда. Така, нещо лично, с което аз се гордея и смятам, че е мой личен успех, е, че след клиповете, които бяха публикувани тогава, 2016 година на мигрантите на границата, Еврогермански и холандски съд се произнесе многократно, че България е несигурна държава за мигрантите. Това означава едно нещо. Според Дъблински регламент, когато някой мигрант бъде депортиран от държава в Западна Европа, най-вече Германия, Швеция, Дания, Холандия, Белгия и така нататък, той се връща в първата държава на регистрация в Европейския съюз. Това е България повечето пъти, защото тук минаха. Но в закона, в Дъблински регламент е написано, че тази държава на регистрация, първата държава на регистрация, трябва да е сигурна за мигрантите дестинация. След публикуването на клипове, след нашата дейност на границата, европейски съдилища в Германия, в Холандия, се произнесоха, че България, че няма да връщат мигранти в България, защото тя е несигурна държава. И именно се позоваха на доброволческите отряди, които защитаваме границата. Може да ви звучи двояко и двусмислено, но за мен това е постигната цел, защото тези мигранти не бяха върнати после в България.
А това е, за мен беше най-важното. Защото това е нещо, от което най-много се опасявах, беше да се приложи този Дъблински регламент и в един момент, когато те започнаха да правят проблеми, те започнаха да правят проблеми в Западна Европа и обществото започна да надига вой, тогава те трябваше да бъдат връщани в България по силата на този Дъблински регламент. Въз основа на нашите действия, клиповите на граница, доброволческите отряди, германски съд създаде съдебна практика в Германия, че България е несигурна дестинация и забрани да бъдат връщани мигранти в България. За мен това е един личен успех. Надявам се и хората да го приемат като такъв. Но като цяло, мен това не ме интересува. Мен ме интересува нашите деца да живеят нормално, спокойно, в една безопасна среда и в среда, където наистина има възможност да се развиват. Сега, след като ГЕРБ падна, надявам се да може да се създаде така конкурентна обстановка, но да не се създава опасности за нашите деца да си ходят спокойно по улицата, защото аз съм бил в Западна Европа скоро и мога да ви кажа, че Западна Европа въобще не е това, което беше преди 10 години. Западна Европа се превърна в момента в Съединените щати и то в най-лошите щати, където има абсолютен апартейт, разделение, гета и опасности на улици и то оживени улици. Няма какво повече да ви додявам, няма смисъл повече да ви досаждам, но това, което исках да ви кажа, беше това. Надявам се на вашата подкрепа и надявам се да не ме арестуват пак. Но и да го направят. Това няма как да ме спре. Да живее България и рядко вече правя такива видеоклипове, но смятам, че в момента темата беше актуална и ако не съм, мисля, че аз съм точно човека, който може да говори много неща точно по този въпрос. Всичко добро и приятен неделен, неделна вечер.